Ще го вържите за пътуха. Няма такова може. Нико, може ли да ми разкажеш малко за Пепеляшка? Не, тата... Сега какво рисуваш? Мама, кой се качил в коляската? Айде, моля ти ми разкажи за двете доведени сестри, които също са качили в коляска. Дведените сестри са качили на тази коляска. И? И едната сестра се качила на малката. А голямата сестра? На тази коляска. А Пепеляшка поканила ли принца на танц или принца я поканила на танц? Навежал там. Обаче после какво станало? Преди 12 часа какво станало? Танцува. И после, когато часовникът ударил? Какво стана? Тътеляшка веднага да се заставлява. Тъти пълна става коляска. Не, че коляската се завърна.